Не мога повече. За пореден път. Тази баня ще ми стане любима. Не мога да повярвам. Къртим за сифона. Да мога да си сложим линейни. И какво да видим? Много само, брат, не се смей. Ела тук да къртиш. Ела, защото направо вече полудия. Ела. Дай, молица. Дай. Стига, че направо вече наистина нямам думи. Всичките ми казват заради такива като тебе, дето храниш колегите и им показваш не знам с какво. Ами, аз не мога да кажа, че някой, който ползва изолация за кабели, ни колега, как да кажа такова нещо? Как мога да кажа, че някой ми е колега, като ползваме изолацията за кабелите? Отворията са такова, човек. Дай. Да го отворим, аз го виждам. Дай да видим какво се случва сега тук. Няма дъга, ами директно са гряли. Чакай да ти дам резеца. Къде ми е резеца? Директно са гряли тръбата и се оганали. Много се радвам. Много. Право съм и за мен. Внимай да се пориш сега. Стига, запелвай. Дай да видим какво се случва. Не мога. Това ми е любимото. Аз живея за този момент на колегите да им изваждам кирлевите ризи. Извинявай, ама това е сифон, който ти отсежда, дето ти отсежда. Ето защо са сложили тиксото. Ето. Тръбата се е спукали още като се е нагряли и са сложили изолация. И после, тече. Не бе, то няма как да тече. Не бе, аз ви се подигравам на всичките колеги. Вие не мога да ме разбира какви неща правите, хора. Луди ли сте, какви сте? Не да къртим банята. Ще съборим всички връзки, дет ги има вътре. Всичко ще съборим, ще изкъртим всичко. Цялата комуникация ще изкъртим да проверим какво се случва. Невъзможно е. Това е нещо, дето ни недопустимо. И после, що на беле плюели наш майстор, те ме плюят, защото такива, играчи.